Знаете ли, че таксите при търговия с криптовалути могат да изядат част от печалбите ви? В Binance таксите са вече едни от най-ниските, но има начин да ги намалите още повече. Използвайте VIP промокод при регистрация или в настройките на вашия акаунт и вземете до 20% стъпка от всички такси за сделки. Това е супер лесно. Въведете кода директно на страницата за въвеждане на код и започнете да търгувате с намалени такси. Пример. Потребител, използващ такъв код, реализира $1900 печалба от сделка с Ethereum Classic и плати значително по-малко за такси. Това означава повече печалба в джоба му. Binance е най-голямата и популярна криптоборса в света. Високата ликвидност и ниските такси я правят идеален избор за всички търговци. Свали Binance приложението безплатно и не забравяй да използваш твоят VIP промокод за максимално ниски такси. Възползвай се още днес!